Почваме. Субсидиум. Кира. Женско куче. Водач Петър Петров. България. Браво! Няма друго. Какво давам ми? Мите, стой така, мите!
Петя Ланеска е номер 3. Подгласното му е номер 2 и с други подредени по този ред. Трети? Трети е 16 номер. Всички кучета са с отлични оценки. Обаче как стреля с едно толкова опасно е.
Вие тук сте или е? Дима, моля с такъв ляпка, бля, да утре, към шамана в товари. Ай, добре, ти изпарих на бързо и... Айде. Моля, тук се дес път, колко не мога бъде. Няма бързо, хора продължа да бързо. Изчакай малко кучето, кучето повлача или отива настрани, изчака да видиш качка в качка си. Няма, няма друга сериозна причина и няма ти обърни го обратно. Който трябва да се явяваш на изложба и бидо. Капка. Браво.